Здравейте, дроп-вюъри! Днес ми звънаха по телефона докато обикалях и вместо да ме попитат как си, ме попитаха къде си. Очудих се в самото начало, но после видях, че всъщност има доста смисъл във въпроса. То не се спирам от обикаляне последно време, то е ясно. Та казах им, няма да повярвате, само почакайте серията. Та ето е и нея. Днес ще си поговорим за една къщичка, превърнала се в емблема на Лакатнишките скали. На 300 метра над река Искър върху малка терасовидна скална излетина на черната стена се намира малка дървена къщичка. Лесно се забелязва отдалече, защото е боядисана в червено, но до нея се достига само по въже и то това е буквално. Закрепена е с стоманени гради и въжета и е позната на хиляди алпинисти и любители катерачи. Това е алпийски заслон Орлово гнездо. За повече подробности към епизода и социалните мрежи, както винаги, съм оставил линкове в описанието. А пък ако това, което правя, ви харесва и подкрепяте инициативата, която съм подхванал, ударете по един лайк на видеото. Ако все още не сте се абонирали за канала с камбанката, направете го, за да ви информира за нови видеа. Разпространете, споделете на приятели, близки, хора, които обичате или такива, които не чак толкова, тъщи, свекърви. Абе, хванахте идеята. А сега към епизода. Здравейте, приятели! Намираме се в подложието на Орлово гнездо, в Лакатник, кръста и паметник септемврийци. Сега ще покажа как изглежда отдолу, преди да се кача горе. Доста е внушително и така гледката е брутална. Ето как изглеждат отдолу Орлово гнездо, кръста и горе паметника септемврийци. Целта ми е да се кача, видях, че може да се стига до догоре с колата, така че сега ще пробвам да дали ще стигна там. От тук изглежда много брутално. Има също и две пещери, които евентуално ще посетя, но едно по едно. Алпийски заслон Орлово гнездо се намира между гара Лакатник и ресторант Пещерата. От София до заслона са 60 км, които ще вземете за час и 30 минути. Има доста завои и не позволява бързо каране, така че го имайте предвид. Минава се през Своге и Церово. В тази посока има също така и много други интересни места за посещаване, които са обект на отделни серии и за които ще ви трябва също доста време. Едно от тях е вазовата екопътека до гара Бов, която е след Церово. Уникално е, просто намирам се пред ресторант Пещерата и гледката нагоре е просто брутална. Съветвам ви, ако идвате с кола, да оставите направо при ресторант Пещерата. Ако пък сте с влак, слезте на гара Лакатник и поемете към ресторанта. Ще ви отнеме само няколко минути, за да стигнете там. Заслонът е построен през 1938 година след историческо изкачване на североизточната стена на Мальовица от алпинистите от Българския алпийски клуб Коце Саваджиев, Георги Стоименов, Георги Ценев и Тодор Бошков. Превърнал се в емблема на Лакатнишките скали, а от заслона се разкрива красива панорама към Лакатник и Искърското дефиле. През 2000 година заслонът е изцяло подновен по инициатива на местните катерачи от Планинската спасителна служба в Лакатник, Кирил Илиев, Емил Ангелов Ментата, Иван Георгиев и шефът на местното туристическо дружество Виктор Петков. Също така в подновяването се включват спасителите от Планински спасителни служби Лакатник, десетки туристи и жители на Лакатник. Днес Орлово гнездо е част от природен парк Врачански Балкан и покрай него минава екопътека, която отвежда до пещера Темната дупка и паметника Септемврийци, за който ще говорим в следващия епизод. А сега да видим и как може да стигнем до самия заслон. Реално, за да влезете вътре в самия заслон, ще трябва да сте опитни в катеренето, за да може да се спуснете отгоре или да намерите поне някой професионалист, който да го направите. Не знам дали се предлага такава услуга. Аз съм от простосмъртните и само си го гледах отстрани. За щастие имам дрон, с който можем да надникнем доста отблизо, без да се налага да се катерим до него или пък да пускаме рапел отгоре. До ресторанта има рекичка, която се влива в Искър и оформя малък водопад. Пътеката започва пред самия ресторант. Тя е с червена маркировка. Има чешмичка, но по спомене пишеше, че не става за пиене. Затова вода се вземете или от ресторанта, или от гарата в селото. Нагоре няма питейна вода. Пътеката е добре поддържана и лека и няма да имате никакви проблеми с изкачването. Края ще минете под самия заслон Орлово гнездо. Малко след ръба, на който е разположена къщичката, се достига алпийската поляна с каменна постройка с маса отпред. Стар заслон, подобен на хижа. Тук ще стане още по-интересно. Възможно е да пренощувате в самия заслон, но това става само ако сте от онези, които могат да боравят с въжета. Ако не сте от тях или пък просто искате да знаете, ето какво намерих като информация. Вратата на заслона е малка дупка в стената, през която не може да преминете страница, освен ако не е доста малка. Вътре се събират двама души.
Има удобна закачалка за инвентар и каквото друго е необходимо, както и бар с гледка към селото и шосето. Също така някога е имало и LED осветление, но към момента то не работи. Топлите спални чували са важни, тъй като заслонът е отворен. Единственото нещо, което смущава съня, са регулярните влакове, които минават 10 пъти на вечер. Къщичката и местността около нея се наричат орлово гнездо, защото в скалите гнездят много орли. Най-разпространен е скалният орел, влизащ в червения списък на световно застрашените видове. Също така, през годините има много нещастни случаи при изкачването на скалите покрай къщичката. Ето за това абсолютно апелирам към вас, моля не го правете, ако наистина не се занимавате професионално с тези неща или не сте в ръцете на професионалисти. В памет на загиналите алпинисти е издигнат кръст на скалите, който след 9 септември 1944 г. е демонтиран, но в началото на 2000 година по инициатива на Планинската спасителна служба е възстановен. Кръстът се вижда долу от шосето и именно него ще посетя в следващата серия, заедно с паметника Септемврийци. Добре, приятели, това е днешният епизод. Ако пък ви е харесал, ударете по един лайк и ако все още не сте се абонирали за канала, направете го с камбанката. Също така може да изгледате и останалите ми видеа в канала и ако те ви харесват, да ударите по един лайк. Благодаря ви отново, чао и до следващия епизод.